Здравейте, приятели! Намирам се в магазин за прежди на фирма Александър ЕООД. И днес ще ви покажа една страхотна прежда с съдържание на вълна. Нишката е висококачествена и е много финно обработена. Преждата се казва Еверест Макси. Еверест Макси, защото в едно кълбо има общо 200 грама. Метражът му е 134 метра. Съдържанието е 30% вълна и 70 акрил. Нишката е с много търсен ефект. Ето тук ще ви покажа комбинацията на бежово и сиво. А тази нишка е с различна комбинация бяло, сиво и синьо. Актуална е. Младите хора много я харесват. Подходяща е за плетене на елеци, ефектни блузи, одеяла, на метала и шалове. Сега ще ви споделя разхода за един шал. Един шал, който е дълъг 90 см, разходът е общо 150 грама. Което ще рече, че едно кълбо ви е напълно достатъчно за направата на шал. Среден разход за блуза размер М е около 500 грама. Сега ще ви покажа опаковката на самата прежда. В сайта цената е за един брой, за едно кълбо. Ето така е опакована преждата. 3 броя са в пакет, което е общо 600 грама. 600 грама са напълно достатъчни за страхотна обемна блуза. Също така, подходяща е за плетене на една кука номер 9 или обръч номер 10. Ако желаете да станат по-пухкави и по-обемни вашите изделия. Надявам се, че съм ви била полезна. Последвайте ни във Facebook. Плетете, обичайте и обличайте.